Добър ден на всички, които в този час се присъединиха към виртуалната електронна стая на читалище Зоря Кюстендил, Военно-историческа комисия и клуб Кюстендил Полковник Христо Стоянов към Съюза на възпитаниците на Военното на Негово Величество училище. Школа за запасни офицери и родолюбивото войнство и гражданство. Днешната тема е непознати аспекти относно южно-осетинския въпрос. Лектор ще бъде Игнал Плитей, наш добър приятел от Южна Осетия, който ще ни разкаже за гледната точка на осетинската страна на този грузино-осетински конфликт. Игнал, моля, ваша е думата. Благодаря ви. Така, добре ли ми чуете? С такъв звук? Да. Значи, южно-осетинска страна е представена пред лицето на международно съобщество като някаква сепаратистка страна. И международни институции, така как ООН, ОССЕ и така нататък, защитават гледна точка на Грузия и представяват Южна Осетия както сепаратисти. Но ние знаем, че сепаратизм е тежко международно престъпление. И така смели действително ние сепаратисти. Първо, къде е разлика между сепаратизм и национално-освободителна борба? Има гледна точка, че сепаратизмът и национално-освободително движение е само различни названия на едно и също явление. Обаче не е така. Разлика между тях е голяма и принципиално важна, защото сепаратизмът цели решаването на дребни парични въпроси само на шепа управляващи, шепа сепаратисти, води към тяхното обогатяване, е свързано с голямо нарушение на съществуващо законодателство и няма нищо общо с реални интереси на цялото население на региона, на въпросния регион, къде се намира сепаратистското движение. Обаче национално-освободително движение цели да защити народът на въпросния регион. И в голям брой случаи се явява единствената възможност да защити тази цели хора от тяхната, так се кажем, метрополия. Сега, ако сте съгласни с тази теза, съгласни ли сте, че сепаратизмът и национално-освободително движение са различни неща? Те са различни явления. Личното ми мнение е, че да, те са различни. Да. И национално-освободително движение е изцяло законно, за разлика от сепаратизмът. Това е първото. Второ, в началото на южно-осетинския конфликт, това е последните години на 80-те, първи години на 90-те,
южноосетинска страна изобщо не е била нито на несепаратистките, нито на национално-освободителните позиции. Позиция на Южна Осетия беше да не излиза от състава на Съюза СССР. Днес, разбира се, едни хора обичат Съветския съюз, други хора не го обичат. И те, и другите имат сериозни основания за обичта или за ненавистта, за свои чувства. Обаче тези, които не искат да излизат от своята държава, не могат да бъдат наричани сепаратисти. Например, почти никой зад границата, почти никой в Европа, освен дребни специалисти, освен узки специалисти, тесни специалисти, не знае, че в края на 80-те, когато в съветски републики, в републики в състава на СССР се започва движение за отделението от СССР, разбира се, аналогични процеси бяха и в Грузинска СССР. В Грузинска съветска социалистическа република в състава на СССР и Грузия поиска да излиза от състава на СССР. И Южна Осетия не поиска да излиза от състава на СССР. И от този момент грузински медии вече още в състава на СССР, на слабеющ СССР, на безволния център в глава начало с Горбачов, не реагираха на тези оскорбления, тези клевети, инсинуации срещу Южна Осетия от страната на грузинският политикум, на грузинска пропаганда, който наричаха южни осетинци сепаратисти, агенти на Кремъл, агенти на КГБ. Сякаш цяло население на Южна Осетия беше завербована от КГБ и колективно, както на парад, идваха и да работя на Лубянка и така нататък. Но главното е, че Южна Осетия не подкрепяла желанието на Грузия да излиза от СССР, а той, който не иска да излиза от състава на своята държава, не може да бъде наричан сепаратист. Тогава суверена държава беше не Грузия. Грузия беше държава, формална държава в състава на СССР, но не беше субект на международно право. Субектът на международно право и член ООН и други различни международни организации беше СССР. Това е първото. Второ, в 1990 година Върховният съвет на СССР адоптира и Горбачов подписа закон на СССР за ред на решение на въпроси, свързани с излизане на Съюзна република от СССР. На руски язик законът се нарича Закон о порядке решения вопросов, связанных с выходом Союзной Республики из Союза СССР. Според този закон, всеки републики, първо статията 72
на Конституцията на СССР позволява на всички републики да излиза от състава на СССР. Обаче нямаше закон, нямаше ред как да реализират този право. И накрая в 90-та година излиза въпросният закон. И този закон регулира редът на излизане, процедура, как всичко трябва да споделят съюзно и републиканско имущество, заводи, фабрики и така нататък. И според този закон, значи, ако в състава на излизащата република има автономно образование, например, автономна република, автономен округ или автономна област, то референдумът за излизане от състава на СССР трябва да се проведе във всяка този автономна област, регион, република. Обаче Грузия незаконно прекъсна този закон на своя територия. Прекъсна действията на този закон на своята територия. Другото. Обаче през следващата година, още в края на 90-та година, според този закон, и този закон съдържа следващите думи дословно. Ако в състава на излизащата република се има автономно образование, тогава този автономно образование има право самостоятелно да реши въпроса за излизането от състава на Съюза. За излизането от състава на Съюза или да останат в съставе на СССР. Тези два въпроса, тези два решения, автономия имаше право да решаят самостоятелно. Също автономия имаше право да постави въпроса за провъзгласяването на суверенна държава пред Съюзен център в Москва и пред Съюзна република. И щом те са съгласни, автономия може да бъде вече съюзна, независима държава. Обаче Южна Осетия тогава не искала да бъде независима държава, защото при нас беше своя държава, СССР, и според закона южни осетинците избрали да не излизат от своя държава. И разбира се, Южна Осетия е доста малка. Тук ръководството е принуждено да се съобразуват свои постъпки с мнението на населението. И още тогавашен Южноосетинският парламент още се нарича според съветската класификация Съветът на народни представители. На своя сесия винесе решения, винесе постановления на изполкома на Съвета на народни депутати, народни представители, където се каже, че в последното време в Грузия се раздават чувани искания за излизането от СССР
И Южна Осетия заявява за свое решение, че в случая на излизането на Грузия от сустава на СССР, в Южна Осетия ще работят закони на СССР. Каквото значи? Това значи, че в случая Грузия излезе от сустава на СССР, Южна Осетия ще се остане в сустава на СССР, защото според закони на СССР, Южна Осетия също е частина на СССР. И след това, през март на следващата година, през 17 март 1991 година, за разлика от Грузия, Южна Осетия вземе участие в всесъюзен референдум за съдбата на СССР. И 70%, большинството на гласуващите в Южна Осетия гласуваха за запазването на СССР. И това е вече двукратно, законно, легитимно, мирно изявление на волята, на желанието на южноосетинския народ да се останат в сустава на СССР. И само след това, през 9 април на 1991 година, Върховният съвет на Грузия вземе акт за възстановяването на държавна независимост на Грузия. И от този момент, с юридическа гледна точка, Грузия излиза от сустава на СССР, оставявайки в сустава на СССР Южна Осетия. Обаче днес грузинска страна отрицает, че актът за възстановяване на държавна независимост на Грузия, взети на 9 април 1991 година, извежда и изтегли Грузия от сустава на СССР. Но тогава се пита, защо тогава, как така? Това не е декларация, не е комюнике, това е актът за възстановяване на държавна независимост на Грузия. И сега и днес те заявяват, че той няма юридическа сила. Тогава нека да влизат обратно в сустава на Русия. Но това е, разбира се, юридически казус. Главното е, че Грузия през 9 април на 1991 година излизала от сустава на СССР. Днес този акт, хартия, с този цели подписи на народни представители на Върховния съвет на Грузия, възстановили държавна независимост на Грузия, се намира в Държавен музей, както централен основополагаващ документ за възстановяването на държавна независимост на Грузия. Така, значи, тяхни думи, че през 1991 година не беше възстановлена с юридическа гледна точка независимостта на Грузия, е лъжа. Сега погледнем през юридическа гледна точка обратно. Подчертавам, че документи и заявления, постановления и протоколът за референдума на 1991 година в Южна Осетия
беше взети пред решението на Грузия за излизане от Съветския съюз. Ако решение за независимостта на Южна Осетия било принято пред решението на Грузия, тогава Южна Осетия бих излизала като сепаратисти. Но ние не правихме това. Ние не направихме това пред 9 април. Следващото. Решението за независимостта на Южна Осетия, актът на независимостта на Южна Осетия беше взет само на 29 май на 1992 година. След това, като град Цхинвал вече 1 година и 5 месеци беше в тотална блокада, тотална военна блокада, беше подложен под артилерийски обстрел и в града нямаше продоволствие, нямаше медикаменти, почти нямаше дори медии, освен южноосетински медии, които излизаха 1-2 пъти в седмица. Тук трябва да се отбележим, че градът Цхинвал е много малък. Той е само 3,5 км в дължина и 1,5 км в широчина, в най-широко място в средина. И този малко градче беше обкръжвано 1 година и 5 месеци, беше подложен под страшен, интензивен артилерийски обстрел, загина 300 човек. От общия брой селищата на Южна Осетия, 364 осетински, грузински и смесени селища, грузинските паравоенни формирования изгореха 117 осетински селища. Изгореха, разориха, изгнали население. И само след това, само в тази условия, Южна Осетия вземе решение да излиза от състава на Грузия, да провъзгласи независимостта. В този време в Грузия нямаше легитимна власт. Законно избраният президент на Грузия Гамсахурдия беше изгнан из държавата, той беше свергнат и изгнан. На негово място беше 3 човека без конкретни должности. Те се наричаха триумвират. Това беше един криминален престъпник, известен криминал, професор Джаба Иоселяни. Другият беше такъв малоизвестен художник, както Гитлер, Китовани. И третият беше министър-председател, в миналото министър-председател на изгонен президент по фамилия Сигуа. И те нямаха конкретни должности, тяхните должности бяха член триумвирата. И нямаше законна власт. И само в тези условия Южна Осетия вземе решение да провъзгласи независимостта,
на 29 май 1992 година. Това беше правилно решение, защото доведоха до мир накрая. Защото вече след един месец, по-малко от един месец, на 24 юни между Русия и Грузия в град Сочи беше подписано споразумението за основни принципи на уреждане на грузино-осетинския конфликт. И според този споразумение, който се нарича Сочинско споразумение или Дагомийско споразумение, това е един и същият документ, просто той щеше да бъде подписан в град Дагомис до Сочи. И го наричаха Дагомийският документ, но в последен момент планът беше променен и той беше подписан в Сочи. Така, Сочинско споразумение и Дагомийско споразумение е едно и също. И според този споразумение, на 14 юли в Южна Осетия, в зона на конфликта, трябва да се бъдат въведени тристранни мироопазващи сили. 3 батальона с 500 човек, един от Русия, другият от Грузия и третият от Северна Осетия. И така, вече след 1,5 месец, след провъзглашението на независимостта на Южна Осетия, в Южна Осетия дойдоха дългоочакван мир. И се започва 16-годишно мирно строителство. Мирно строителство, опит на изграждането на мости на доверието между осетинско и грузинско население, се започваха контакти между журналисти, между политици и се започва 16-годишен преговорен процес. Според споразумението беше създадена нова международна институция, който се нарекоха Смесената контролна комисия за уреждане на грузино-осетинския конфликт. Добре ли говоря? Да, много добре, благодаря. Не слишком ли громко говоря? Чудесно, всичко се чува, отчетливо е, благодаря. Благодаря ви. И значи в този смесена контролна комисия беше руска делегация, руска страна, те участници към комисията се наричаха страните. Руска страна, грузинска страна, а интересите на Южна Осетия беше представени от североосетинска страна, североосетинската частина на смесена контролна комисия. И значит, всички страни в комисията имаха еднакви права, те имаха равни права. След това, след 2 години, в 1994 година, според приглашението на смесена контролна комисия, Южна Осетия също създаде своя частина на СКК и Южна Осетия също стала равноправна страна в преговорен процес в механизма СКК и
Също в работата на СКК активно участваха ОССЕ. Бих било неблагодарно да отрича голям вклад на ОССЕ в развитието на миротворческия процес и по линията на сигурността и по линията на контакти между журналисти и по различни други направления, също и в хуманитарна насока. Но, за съжаление, на последният етап на преговорен процес, на последният етап на развитието на миротворчески процес, ОССЕ взела необективна позиция. Но това ще бъде след значи, 16 години. Ще дойдем и до този въпрос. И също по мера на надобността в заседанията на СКК също участваха ООН в лицето на нейната комисия за бежанците, представители на Върховният комисар на ООН по въпроси на бежанците, поредица други въпроси, Еврокомисия от случай на случай. И така, значи, се продължал миротворческият процес. Имаха много срещи между осетински и грузински журналисти. През тези срещи бяха достигнати споразумения за снижението на накала на пропаганда срещу един друг. Бяха очерчени редица думи, които не е трябвало да се употребяват в медии. Но проблемът е в това, че в Грузия и днес, и тогава имаше много независими медии. А в Южна Осетия 3 държавни вестници, един литературно-художествен журнал, който никога не се занимава с политика, и 1-2 независими вестници. И те бяха съблюдали тази споразумения. Но большинството на грузински медии, разбира се, не участваха в този процес, не участваха в този контакти и писали по южноосетинския въпрос какво искат. И това не винаги беше правда и не винаги е водило към добри чувства и добри отношения. През периода на независимостта от 1992 година към 2008 година територия на Южна Осетия беше разпокъсната на 2 неравни частини. Около 70% на територия беше под контрол на Южна Осетия, около 30% беше под контрола на грузинска страна. Там беше грузинска полиция, сформирована от местни жители. И беше, разбира се, и грузинска от местни грузински жители. И тази територия не беше равномерна, а сякаш шахматна дъска. Една клетка беше под контрол на Южно. Едно село осетинско, друго грузинско, след това идва осетинско, след това отново грузинско. Имаше
3 или 4 срещи между президент на Южна Осетия Чибиров и президент на Грузия Шеварднадзе тогава. И на тази срещи също беше взето споразумение за безопасно идване на дорогите, безопасна взаимна търговля. Беше отворен голям базар на граница между Южна Осетия и Грузия. И осетинците и грузинците търгуваха помежду си. Цяло този време в Южна Осетия беше своя власт, а в Грузия беше своя власт. И в Южна Осетия и в Грузия се започва строителството на независими държави. Грузия беше всемирно признана и получала голяма хуманитарна и парична помощ от различни европейски държави, също и от неевропейски държави, от Америка, от Канада, от Турция и така нататък. Обаче, Южна Осетия беше в економическа, ако не блокада, то изолация. И в Южна Осетия, значи, аз работих кореспондент на местния вестник и заплатите на бюджетници беше чисто символически, например, 4-5 долара. 4-5 тогавашних долара през месец, но и те ние не ги получавахме, защото в държавната казна нямаше пари. Нямаше пари и ние получавахме наша заплата с 13-месечно закъсняване. След това наши заплати беше замразени и след една-две години, вече кога инфляция ги изяла и те вече не струваха нищо, ние ги получихме. И в таки условия Южна Осетия строила независима държава. Обаче училищата работиха и университетът работих и учители идваха в школи без пари, без заплати да учат децата. Също и университет. През 1994 година аз както журналист посети моя родна школа, мое родно училище, който сам приключих в 1989 година и взел интервю у учителите. И научих, че не само ученици паднаха в, как да се каже на български, ще не знам, значи губят съзнанието си от глад. Но кога човек падна от глад, как се нарича на български? Припада. Да. Че не само ученици имат припадки от глад, но имаше и 4 случая, когато учители имаше гладни припадки. Но все пък идвали и работили. Също и ние в редакция и в държавни учреждения. И наш тогавашен президент живеел в едноетажна къща. В едноетажна къща. Да. И не работиха, значи не работиха комунални служби. И аз 2 пъти виждал, както той сам
мете улицата пред къщата си. В такива условия на солидарността ние правихме първи крака за изграждането на държавата. След това дойдоха и да, но все пък дори и но все пък в Южна Осетия нямаше нито един човек, нямаше нито един просяк на улици, хора, които стоят на улиците и просят пари. Нямаше нито един, защото всички бяхме бедни, но равни. Нямаше нито богати, нито бедни. А в Грузия, където ние идвахме на срещите с грузински журналисти, ние всеки ден видяхме бедни хора, също и децата, които молят пари, молят празни бутилки. И така нататък. След това дойде и 2001 година. На редовни... Да, също още едно. От 90-та година към 2000-та година властта в Грузия не се промени по законен начин нито един път. Значи, в 90-та година беше избран на 4 години Гумбаридзе за глава на Грузия. Но едва след една година той беше отстранен от властта. Гамсахурдия го отстрани, смирен преврат и президентът стана Гамсахурдия. След това Гамсахурдия също беше избран за 4 години. През средата на 1991 година, но в края на същата година Гамсахурдия беше отстранен от властта с този триумвират, направи държавен преврат и го изгониха от Грузия. След това триумвиратът покани Шеварднадзе да дойдат в Грузия. Шеварднадзе дойдоха на властта, провеждаха парламентарни избори, укрепи свои позиции, изгони триумвирата и президентстваха около 10 години, 10 или 11 години и накрая 2003 година той също беше изгонен от властта с силови методи и изпълняващ на обвързаности на президента беше Нино Бурджанадзе. То след това тя беше временния президент и след това само в 2004 година беше избран Саакашвили, който е първият президент след 14 години независимостта, който не беше изгонен с революционен път, а остави своя работа според закона след приключването на негов срок президент. А в Южна Осетия всеки път, цялото този време, президентът, властта се смени само с законен път, само през изборите. И така дойдоха 2001 година,
нови избори, където победи един млад кандидат Едуард Кокойди. Той се започва да развива отношенията с Русия, активизира внешна политика в руско направление. Трябва да се отбележи, че към този време 95% на население на Южна Осетия по своя инициатива, по различни, използвайки различни възможности на руския закон за гражданството, придоби руското гражданство. И към този време повече от 90% на населението Южна Осетия беше вече руски граждани. И разбира се активизира народно движение и стремеж към признанието на наша независимост, на наша де-факто съществуващата независимост от Грузия и присъединяването към Руска федерация. Към този време частина на Южна Осетия беше под контрол на южноосетинска власт, частина на грузинска власт и промежду тях имаше трехстранни мироопазващи сили със свои застави, със свои миротворчески градчета, бивши советски военни части. В Южна Осетия беше две военски части през Съветския съюз и в един от тях беше обединеният щаб на мироопазващи сили. Разбирано ли говоря? Да, много чудесно. А в другият военски част беше сапьорен полк на сапьорите през Съветския съюз. А руският контингент беше в този част, осетински и грузинския и обединеният щаб беше в друга част, в центъра на Цхинвала, зад университет. И така, значит, и също някаква част от руския батальон също беше в обединеният щаб. И значи руски, осетински и грузински батальони беше в едно разположение. Те бяха лично запознати с един друг, всеки ден се общуваха, всички знаят руски език, много грузинците знаят осетински, много осетинците знаят и руски, и грузински. Така че нямаше никакъв проблем в общуването. Всеки ден значи срещаха, разговоряха, питаха как твои деца, как твоя жена и така нататък. И приблизително с лятото на 2004 година новият грузински президент Саакашвили започва да вземе шагове, за който той сам нарекоха агресивна мирна политика в отношение на Южна Осетия. И значи според негова идея, тази агресивна мирна политика към Южна Осетия трябваше да приключи с влизането на Южна Осетия в състава на Грузия. И той абсолютно игнорираха целият комплекс договоренности, споразумения, придобити през целият процес на преговори.
той повече от 6 месеци той не е назначал руководителя на грузинската страна на преговорния процес в смесена контролна комисия. И фактически няколко месеци работата на смесена контролна комисия беше блокирана. След това той назначи представителят от Грузия, една млада жена, шампионка на Грузия по лижи, значит лижи, по скейтингу. Ски. Да. А как на български? Ски. На български ски? Да. Шампионка на Грузия по ски, по фамилия Лали Морошкина. Ну, тя имаше руска фамилия, но майката й беше грузинка и тя има такова грузинско име и руска фамилия. Лали Морошкина. Една хубава жена, мисля, че хубав човек като човек, не някакъв фашист, не някакъв човеконенавистниц. Една добра жена, но нищо не разбираща от политика. И разбира се, таки назначения и таки шаги не можеха да води към продължението на процеса на уреждането на конфликта. Значи цялата команда, цялата назначена от Шеварднадзе команда беше отстранена от работата. На тяхните места дойдоха нови хора, незапознати с порано взети решения. Те обвиняваха свои предшественици в предателство на интереси на Грузия. Те настояваха, също взеха така се наричана жестка позиция в отношение Южна Осетия, но не спазваха предишни споразумения. Често са готови към измам. Например, личният представител на Шеварднадзе беше по фамилия Мачаваряни. Кога аз се започвах да работя в южноосетинската частина на смесена контролна комисия през 2003 година, още беше Мачаваряни. Беше Шеварднадзе и Мачаваряни, още няколко месеци и беше трудно да го направи, да се съгласи с нещо. Но всичко, което той подписвал, грузинската страна всичко съблюдаваха. Правильно ли да съблюдава? Все съблюдава. Как правильно сказать? Съблюдава, също и при нас се използва. Да. Но те беше изгнани от преговорния процес. Честни, сериозни политици, знаещи, професионали. И на тяхното место дойдоха различни, също възможно не лоши хора. Например, най-голямо време ръководителят на грузинската частина на смесена контролна комисия беше известен кинорежисьор Хайндрава, Георги Хайндрава. Той също е добър човек, като човек, талантлив кинорежисьор, актьор, но преди никога не се занимавал с грузино-осетинския конфликт. Той също искрено искаше урегулиране, но той
беше виждано, че той преживява внутриличностен конфликт. С една страна, както вярващ човек, който вярва на Бога, действително, и както хуманист, кинорежисьор, човек на изкуство, той не искаше война. Но както грузинец, той все пък с друга страна, някаквата частина на его душа, все пък искаше война. Защото никой не чака вмешателството на Русия, никой не знаех, че Русия ще се намеси и всички мислеха, че войната ще води към победата на Грузия. И значи цяли тези провокации, извършени от грузинска страна, всички възприемаха както проявление на силата на Грузия. И действително Грузия е несъпоставима силна по отношение на Южна Осетия. И разбира се, в тези условия, когато никой не чакаше намесата на Русия, и всички ние мислихме, че сме един на един с Грузия. И в тези условия Южна Осетия водиха изключително мирна политика, без да направи някакви политически грешки или военни грешки, или някакви провокационни работи, защото не трябваме да забравим, че тук работиха още военни наблюдатели на ОССЕ, офицери по военен мониторинг на ОССЕ, също мониторинг на ситуацията се водише от мироопазващите сили, където бяха и наблюдатели от грузинският батальон. Така че и Грузия, и международни наблюдатели имаше двоен контрол върху територия на Южна Осетия. И в тази условия нямаше възможност да направи някакви секретни работи и секретни провокации срещу Грузия. И също американски спутници, космически спутници помогаха на Грузия и предоставляха на нея цялата интересуваща информация. И още една важна детайл. Преди аз посочих, че в Южна Осетия през цялата зона конфликта, значи зона конфликта това беше част на територия на Южна Осетия и част на територия на Грузия. Не цялата Южна Осетия. И в зоната на конфликта нямаше право да бъдат някакви казарми, някакви военни сили, освен миротворци. Също и казарми на Южно-Осетинска Министерство оборони беше в Дзалския район, на север, в северна частина на Южна Осетия. Те бяха далеко от Схинвал, около 30-40 км от Схинвал. И редът се поддържавал на южно-осетинска територия от наша милиция, а на грузинска територия от милиция от полиция, от грузинската полиция, сформирана от местни жители. Също с местни жители беше сформирован и грузинският батальон на миротворчески сили. И когато Саакашвили дойдоха на властта и се започва да
се започва да се занимават с Южна Осетия, той взел решение да въвеждат институтът на така наречени резервисти. На резервисти и местни грузински полицаи беше превеждани в резервисти. За тях беше запазена тяхна заплата, но те сидееха вкъщи и не се занимавали с нищо. Сидели вкъщи, се занимавали с домашно хозяйство, с домашно стопанство, получаваха пари, а на тяхното место беше изпратени полицаи, полицейски формирования от други райони на Грузия. Сега, защо аз спря на този въпрос толкова детално? Защото кога от осетинска страна и от грузинска страна на линия на разграничение бяха местни жители винаги искат запазването на мира. И разбира се, грузински полицаи, местни жители не обстрелявали осетински села и град Цхинвал. Защото това е разбирано, ако ти обстреляваш някой, той също ще ти обстрелва, нали? И цели тези провокации се започва, кога местни грузински полицаи бяха изпратени вкъщи, а на тяхни места беше пратени полицейски от други райони на Грузия, чиито семейства намираха далеко, в безопасност, а те сами намираха в укритията и лесно и безнаказано и без някаква опасност за себе си обстреляваха и осетински села, и град Цхинвал, в това число и с запрещено на зоната на конфликта оръжие. А в зоната на конфликта бяха запрещено тежка военна техника и тежко въоръжение. Например, миномети по-голями от 80 и няколко милиметра. И така нататък. Ще премълча за многобройни провокации. Например, на 31 май 2004 година Грузия прати около 3000 военнослужащи на Министерството на отбраната на територия на Грузия, но в зона на конфликта. И разбира се, това беше голямо нарушение на Сочинско споразумение. Това отбележи и мисия на ОССЕ. Разбира се, и ние, и Русия изпратиха протести, но тези войска бяха изтеглени само след няколко месеци. След това се започваха провокации срещу руския и осетинския батальон на мироопазващи сили. Те арестуваха и убиваха осетински миротворци, мироопазващи. Арестуваха редица мирни хора и след тортури заставляваха тях да се признават в кавички в различни престъпления. И започваха да правят с тях такъв антипиар на Южна Осетия. Но излиза въпросът, тогава защо южноосетинците не правиха такива престъпления пред властта на Саакашвили?
И разбира се, всички разбираха, че това е пропагандистка лъжа на грузинска страна. Значи, от 2004 към 2008 година Грузия вече обкръжвала територия на Цхинвал със свои войска, с незаконно, без съгласованието с СКК, выставляла блокпостове, направи блокада на осетински села, не пропуснаха храни и стоки в осетински села в зона на конфликта, игнорираха решенията на смесена контролна комисия, игнорираха разпоредби на командването на мироопазващите сили и между другото на рапорти на мироопазващите сили съвместно с офицери по военен мониторинг на ОССЕ, където зафиксирани нарушения, многобройни нарушения на урано подписани споразумения от грузинска страна, се намират и подписи на грузински военни наблюдатели. Каквото, разбира се, прави честа на тези отделни грузински офицери. Обаче през 7 август на 2008 година грузински миротворци, солдати и офицери на грузинският батальон на мироопазващи сили под различни предлози оставиха местата на своя дислокация и воинска част, и обединеният щаб, и застави, и изчезнаха. Един каже, че у него боли стомака. Другой каже, че негова жена заболи. Третият каже нещо друго и така нататък. Всички 500 човека намериха някакви предлози и остави свое месторазположение и отива на територия на Грузия. Това беше около 13 часа на 7 август. Цяло този време те обстрелваха Цхинвал. Вече с 1 август се започва обстрелът на осетински села в Знаурския район. Мисля, че трябва да подребно разкажа за това. В СКК беше взето решение за демилитаризация на една височина в Знаурския район, който се нарича Нулска височина. Там се намериха застава на осетинският батальон на мироопазващи сили. И по предложение на Южна Осетия, защото ние водихме политика към съкращение на застави на мироопазващите сили, за да хора виждат по-малко въоръжени хора. И значи СКК вземе решение за демилитаризация на Нулска височина и изтегляне на осетинската застава на мироопазващите сили. Осетински миротворци оставиха тази височина и на тяхното место дойдоха бойците на
грузинският миротворческий батальон без решения на СКК и без разпоредба на обединеният штаб на миропазващите сили. Тоест незаконно. И те започваха оттам да обстреляват осетинските села Тбет и така нататък, и също дорога от Цхинвал до Тбет и до Знаурския район. Също осетинските въоръжени сили дадоха на тях отпор и отхвърлиха тях от тази височина. Обаче грузински войсци, незаконно намираващи на територия на зона конфликта, на територия Грузия, а територията на Грузия се започва веднага на южна граница на града Цхинвала. Те намерят в 2 километра от тук. И също към север от Цхинвал също намериха 4-5 грузински села, също в зона на конфликта. И там също се намериха грузински войска на Министерството на отбраната на Грузия, с тежна военна техника, забранена от порано подписани споразумения. И те също обстрелваха Цхинвал. Но обстрелваха го още с малки въоръжения, незабранени в зона на конфликта, например с гранатомети, малки миномети и крупнокалиберни пулемети. Но вече в 23 часа и 30 минути грузинската страна започва артилериен обстрел на Цхинвал, използвайки артилерийски оръдия, гаубици, танки и дори системи залпов огън град. Знаете град? Да. Значи, отново припомня, че големина на Цхинвала е 3,5 км в дължина, а широчина е 1,5 км. В тази градче се намират 12 средни училищета, едно училище-интернат, една болница на 500 места, една поликлиника за възрастни хора и една поликлиника за децата. Значи 12 детски градинки, 7 заводи и фабрики, един университет, издателският комплекс, вестници, едно списание, един театър, 3 кинотеатри и така нататък. А наши военни, значи казарми на Министерството на отбраната, се намериха в Джавския район. А също при нас в Цхинвал има, значи, Министерството на вътрешни работи и кабинет на министра на отбраната. Но само кабинет на министра на отбраната, негови заступники, секретарша, а именно казарми и въоръженията намираха за предели на зона на конфликта, според споразумения. И също има сграда на КГБ, различни, например,
специальные силы, на специальные полицейские силы и повече нищо. Но какво бих искал да отбележа? Значи, нито сградата на Министерството на вътрешни работи, нито сградите на специални сили на КГБ, на специални сили на МВД не постраждаха. Те не бяха обстрелвани от грузинска страна. Никакви силовни структури не забранени от споразуменията, които бяха в Схинвал, които всички сгради и всички обекти, които бяха законна цел на грузинска страна, според Хаагски конвенции, според Женевски конвенции, всички законни цели на грузински войни оцеляваха. Те не бяха обстреляни. Единственото, един снаряд попаднах в края на сградата на Министерството на вътрешни работи. И повече нищо. В сградата на прокуратурата дори много окна се останали цяли. В целия град нямаше нито едно цяло окно. Прозорец, да. А в сградата на прокуратурата и в сградата на КГБ, които имаха свои силовни структури и бяха законни цели за грузински войни, дори бяха цели прозореци. За какво говори това? При това хиляди гарсониери, хиляди частни домове беше изруинени изцяло. Значи грузински войни, и също така картина беше в мироопазващи сили. Грузински военни целенасочено стреляха по обекти, които бяха защитени от международно право и напълно игнорираха обекти, които беше за тях законна цел. Аз искрено кажу, че съм учуден с това, но и това за мен е още един аргумент, че реална цел за грузинците беше изтреблението на мирно население, а не борба срещу военни формирования. Значи бяха разрушени, не напълно, разбира се, не напълно разрушени, но довеждани до такова състояние, когато няма начин да ги експлоатира. Училищата, наши училищата са голями, триетажни училищата в Южна Осетия, има даже и 4-етажни училищата. Значи всички те бяха разрушени до такава степен, че не позволяваха да води учебен процес. Всички училищата трябваше да възстанови. И те бяха с ударна работа довеждани до такова състояние, че вече след 1,5-2 месеци се започва учебна година. Разбира се, децата от тези училища, които беше разрушени най-силно,
Те беше переукомплектовани в други училищата, в бързо възстановени училищата, а тяхните родни училищата бяха възстановени по-късно. Така. Какво е до жилищата на мирни хора? Даже и днес, след 12 години, не е приключил процесът на възстановяването на къщите на мирни хора. Даже днес в правителството се пишат заявленията с молба за помощ в възстановяването на кровля, на как по-български крыша? Как? Крыша. Покрив. Да, за помощ в възстановяването на покриви, прозореци и така нататък. Но, да, и също беше изцяло изгорен сградата на университета. Но зато сега Русия за нас построи нов университет, по-голям, по-красив, по-съвременен. Аз вече пратил негова снимка на Иван. И, значит, от 2008 година насам върви епическият процес на възстановяването на Южна Осетия. Той се нарича възстановяването, но трябва да се отбележи, че 20 години Южна Осетия се разрушавала в условията на икономическа изоляция, в условията на военна блокада и само редица обекти се възстановяваха тук. И мисля, че една детайл много говори за, так се кажем, за морален облик на Южна Осетия, като една малка държава. След разрушителна война на 91-92 години, първото обществено значимо здание Южна Осетия сможела да построи само след 8 години, на 99 година. Първото обществено държавно значимо здание в Южна Осетия след военно нападение на Грузия през 91-2 години беше построена само през 99 година. Сега бих искал да ви задам един въпрос. Без да знаете ситуация, моля да се опитвайте да ми кажете каква сграда беше това? Какво учреждение беше това? Това беше баня или, например, казино или какво? Болница? Не. Вероятно театъра. А? Предполагам, че театъра. Не. Това беше третият блок на наш университет. Третият корпус на университета. Да. И значи в Южна Осетия, но това беше единични случаи, разбира се,
А като цяло Южна Осетия вървеше, значит, към понататъчно, значит, обедняване и разрушение, защото 20 години бяхме в икономическа изоляция или блокада. И сега в този процес на възстановяването с помощ на Русия в Южна Осетия се строят много обществено важни, значими обекти на здравеопазването, на народно образование, на народно стопанство, особено училищата. Недавно, пред 2 години, беше отворен нова сграда на театра, нови музеи и така нататък. Улици, особено улици, благоустройството на улиците, на къщите, детски градинки, разбира се. Разбира се, има още много информация, но много съм уморен. Да. Можете да ми зададете въпроси. Аз тук, докато излагахте вашето виждане по въпроса си, няколко въпроса ми така нахуха в главата. Първо, да кажа, че чудесен български говорите. Искам да попитам и всъщност един от въпросите, къде сте учили толкова добре български? Това на повечето приятели не знаят. Български език учил вкъщи, самостоятелно, с помощ на самоучител, който ми подарил един български дипломат, работил в състава на екип на ОССЕ в Цхинвал. Това е много добре, защото... Простете, бих искал да отбележи още много важна детайл. Значи, в Южна Осетия работиха полевой офис на мисия ОССЕ в Грузия, където заместител беше български дипломат Веселин Николаев. Също в Цхинвалския офис работиха такива български дипломати Ганчо Ганчев, Божидар Димитров и така нататък. За съжаление забравих имената на някакви от тях, но тяхните образи стоят пред мои очи. И искам да подчертавам, че в тогавашна ситуация беше така, че Грузия искаха война, а Южна Осетия не искаха война, защото никой не знаех, че Русия ще ни спаси. И в тази ситуация, за разлика от дипломати на някакви страни, български дипломати, също и английски дипломати, и също бих искал да отбележа и австрийски дипломати. Но австрийски дипломати работиха в първа половина на 2000-те години. Всички те бяха на наша страна, на страна на мирна партия, на партия на мира. И те ни подкрепаха в наши миротворчески шаги. И те, всички тези, които работата на които бяха насочена на запазването на мира, бяха наградени от нашето тогавашно ръководство с държавни медали за службата в защитата на мира. И също и български дипломати.
Аз се срещнах в 2009 година, се срещнах с българският министър-председател вече след изборите, вече след един месец, когато той вече не бяха министър-председател, един месец след загуба на негова должност министър-председател, Сергей Станишев, и го благодарил за обективна, мироопазваща позиция на български дипломати през периода на уреждане на грузино-осетинският конфликт. След чужди дипломати, които също внесли своя дял в запазването на мира, са английски дипломати, Рой Рив, Райан Грист и така нататък, австрийски дипломат. Вече забравих много имена и говорих много. Да. Така че знаете, че Южна Осетия изпитва благодарността към България заради тези български дипломати, които, да, и също бих искал да отбележа, че чужденски представители, които посещавали Южна Осетия и имаха срещи с нашите ръководители, те, особено американски конгресмени и представители на европейски институции, ПАСЕ, НАТО и така нататък, те обикновено заемали позиция на обвинение към южноосетинска страна и ни призоваваха към мира. Обаче миналият български президент Желю Желев, който също посети Южна Осетия, както личният представител на Соломон Паси, тогавашен министър на иностранни работи на България, Желю Желев беше първият чужденски политик, който отворено заяви, че грузинската страна трябва да бъде призовавана към мир. И това също беше отбележено в Южна Осетия, че както българин, Желю Желев също вдигнал своя глас в защитата на Южна Осетия в тази форма, която му беше достъпна в този време. И разбира се, не мога да не отбележа и позиция на Българският антифашистски съюз, на Българският национален съвет на мира, начело с професор Велко Вълганов, който също защитава Южна Осетия. И всичко знам, че тези хора са знакови хора за България, различни хора, имат голями противоречия промежду си и промежду тяхни последователи, и сторонници, и симпатизанти, и антисимпатизанти. Но по въпроса на Южна Осетия, именно български известни хора, български политици, обществени деятели, на мои очи винаги занимавали позиция, съчувстваща към Южна Осетия. Аз имам един въпрос. Искам да питам, как виждате вие разрешаването на конфликта? Простете? Как виждате вие разрешаването на този конфликт в Южна Осетия и Грузия? Какви очаквания имате и в краткосрочен и дългосрочен план?
Значи, конструкцията на влизането, конструкцията, където Южна Осетия е част от Грузия, е създадена само след Велика октомврийска социалистическа революция, която, разбира се, беше донесла прогресивно общество от това, което беше преди, но при това донесла и много грешни новини в държавен живот, в обществен живот. И разбира се, както всички нови явления, не можела и без грешки. Също и в национална политика, провозглашайки равенството на всички народи на СССР, социалистическа система, за съжаление, на реална работата ги ранжираха по така се наречено качество. И през съветският период по многочислени народи имаха больше право на глас, право в различни сфери на живота, а малки народи беше в тяхно безразделно подчинение. Как смяташ ти, дали това е конфликт между... Човечество вече давно взело международни декларации за права на народите, за право на нациите, за самоопределение, което е провозглашено и в устава на ООН и различни други международни нива. Мисля, че и въпросът на Южна Осетия трябва да бъде решен как според искането и според позицията на хората, които живеят на тази територия. Не разбрах добре вашата визия, но исках подробно да попитам как считате, че в момента това е конфликт между Южна Осетия и Грузия или в значителна степен конфликт между Русия и Грузия? Че Южна Осетия, този проблем, заедно с Нагорни Карабах, е част от един малко по-голям пъзел. Пъзел, знаете ли какво? Едно не пречи на другото. Защото това е и, разбира се, в първа очередь, това е конфликт между Южна Осетия и Грузия. След това този конфликт се проецира и на руско-грузински отношенията, защото северна част на Осетия се намира в Русия и влияе на ситуация в Южна Русия. И разбира се, цяла тази ситуация се проецира и на руско-американски отношения, защото водейки политика на сдържането на Америка, разбира се, излиза срещу всички приятели на Русия и разбира се, по всички въпроси подкрепа нейни противници, ситуационни или исторически противници. Аз имам два въпроса. Тъй като един от факторите, които оказват влияние след назначаването на Саакашвили, на президент 2004 година, неговата агресивна мирна политика, като тяхна отношение към този конфликт. Има ли обаче външни фактори, как оценявате ви? Има ли външни фактори, които влияят върху този конфликт? И кои са те? През въпросният период. Да. Разбира се,
имаше и външни фактори. Например, много държави дадоха оръжие на Саакашвили. При това, че всички знаеха срещу колко Саакашвили иска да го използва. Защото Грузия нямаше конфликт нито с Русия, нито с Турция, нито с Иран, а имаше конфликт само с Южна Осетия и Абхазия. Нали? И всички знаеха, че този конфликт, този оръжие ще бъде използвано срещу осетинците или абхази. Значи, оръжие дадоха почти всички страни на миналия Варшавски договор, също и традиционно капиталистически държави на Западна Европа, страните на Азия, Турция, Иран, значи Китай и така нататък. Много държави. Вот. Също и Соломон Паси, когато беше министър на иностранни работи, на външни работи на България, се срещнах с Саакашвили и според информация на медиите го попитал защо той не иска да възстанови териториална целостност на Грузия. И това изречение беше негативно възприето в Южна Осетия, но след това се появи и информация от София, че това беше неправилен превод на изречение на господина Паси и след това вече личният представител на Паси, Желю Желев, за съжаление, той отива от нас пред няколко години. Желю Желев, значи, със свои думи, вече промени. Се появило негативно отношение към България, когато той заяви, че към мира трябва да бъде призовена и грузинска страна. Така че, да, но особено отрицателно влияние, разбира се, имаше позиция на САЩ и НАТО, защото и сенатори, и конгресмени, и депутати на ПАСЕ, и депутати на парламентска асамблея на НАТО, които посещавали Грузия и Южна Осетия, взели изцяло прогрузинска позиция, без да обърнат внимание към юридически аспект, без да обърнат внимание към юридически реалии на момента на възникновение на конфликта, без да вземат в предвид закони на Съветския съюз, нормативно правосудни акти на Грузия, на Южна Осетия през 90-ти години и така нататък. Вероятно това е последица на цялостното историческо развитие на този район. И шеговито може да кажем, че Великата октомврийска революция не е донесла много добри неща за осетинския народ. А позицията на НАТО и Европейския съюз е такава, защото ние смятаме, че спорните въпроси могат да се решават само по мирен път, без преначертаване на граници. В Европа, дори и България, имаме много такива проблеми, но ние възприехме принципите на Европейския съюз, че чрез обединение и решаване на всички възникнали въпроси по
конституционен и мирен начин е единствена възможност за по-трайно разрешаване на такива конфликти. Може би вие като осетинци сте малко по-импулсивен народ, по-емоционални, силно обичате и силно мразите, както и българите. И затова сте възприели малко по-бунтовнически, по-буен начин на отговор към тази сложна ситуация. Завърши. Благодаря ви. Значи, ще отговоря на всички въпроси и се започва с края. Относително импулсивността на осетинците. Вероятно, в историческо минало осетинците бяха един воинствен народ, но тези времена приключили в 13 век. Днес осетинците са един мирен народ, който дадоха на света през съветският период, през периода на мирно развитие, хиляди учени, дейци на изкуство, наука, култура. И разбира се, кога се започва Велика Отечествена война, осетинците взели първо место по брой герои Съветски съюз в преброяване на числеността на населението на конкретни народи на Съветския съюз през 1941-1945 години. Значи с свои 32 герои. Дори в малката Южна Осетия има 8 герои на Съветския съюз. И това е невероятно, разбира се. Но днес осетинци са един мирен народ. Да, и какво се кажем за импулсивността? В 2004 година в едно село Ередви, в 2006 година, Грузия въвежда около 40 войници на Министерството на отбраната, които на територията на Южна Осетия, на територия на зона конфликта се намираха незаконно, както нарушение на по-рано подписани споразумения. Това беше в 2004 година, през първата инвазия, през така се наречена лятна 3-месечна война между Южна Осетия и Грузия. И всички тези 40 военнослужащи, солдати и офицери бяха арестовани от наши сили и на следващия ден бяха предадени на тяхни родители на грузинска страна. Цяли, весели, невредими. А след това грузинска страна взеха в плен един раненият южно-осетински милиционер, сътрудник на Министерството на вътрешни работи, Санакоев, и го убиха след зверски тортури. И разбира се, тази най-виразителна случка дава на нас информация кой е импулсивен, а кой е по-сдържан и по-хуманен. Значи, ако тази въпрос е разбран, ще прейдем към другите. Можете ли да? Значи, сравнение на Октомврийска революция, начало на миналия век и с днешната позиция на Европейския съюз, с една страна
изглежда некоректно. С една страна, Октомврийска революция дадоха на южни осетинци възможността да се развиват своя култура, свой език, отвориха много училищата, а с друга страна имаше отделни факти на нарушение на национални права на осетинският народ, особено в последни години на живота на Сталина. Например, в Южна Осетия започваме с това, че след революцията езици на малки народи на Русия беше превеждани на латинския алфавит. Тук трябваме да спомним, че большинството на народи на Руска империя, большинство на древни народи на Руска империя нямаше своя писменост. А Южна Осетия осетинският народ имаше своя писменост. На осетинският език излизаха 3 вестници, едно списание и също имаше многобройна богослужебна църковна литература. Имаше и книги с стихове, имаше и детски книги. Така, значи, имаше традиция на книжно издателство на осетински език. Имаше даже типографически шрифт за осетински език. С букви, които нямаше в руски език. И след революция за всички народи, които нямаше писмеността, за тях беше създадена писменост на основа на латиница. А осетинската писменост се базираха на кирилица. И в 23-та година насилствено осетинският език беше превеждан на латинска графическа основа. След многобройни протести на осетинска интелигенция, в Северна Осетия беше възвратена кирилица през 1938 година, а в Южна Осетия латиница беше заменена с грузиница. И отново отново за един момент цяло население обратно става неграмотно. И се започва да учат грузински букви за осетински език. Хората, които протестуваха срещу този решение, беше разстреляни. И разбира се, общественият живот в Южна Осетия беше отхвърлен назад. Значи, има и плюси, и минуси. А сега се обърнем към Европейския съюз. Днешната политика на Европейския съюз сякаш е списана под копирка с сталинска национална политика. В Европа ние отбелязахме с голямо удоволствие отворени граници, свободата на преместването, обаче в отношение на Южна Осетия, за съжаление, Европа води същата сталинска политика. По молбата на Грузия, Европа возводи около Южна Осетия нови берлински стени. По настояването на Грузия европейски страни не дават визи на жителите на Южна Осетия, когато те знаят, че южни осетинци са жители на Южна Осетия, макар че и с руски паспорти, те отказват на нас в визи
също и лично на мен, дори след толкова многогодишна работа в насока на пропаганда на позитивен образ на България в Южна Осетия и обратно, в 2018 година българско консулство на мен отказа в виза, защото аз работя според южноосетински закони. Човекът може да се занимава и с обществена работа, и с правителствена работа. И аз работя в администрацията на президента на Южна Осетия на едно дребно място. И заради това българско консулство ми отказаха в издаването на визата, в разрешението на влизане в България. Макар на първият поглед българското правителство трябваше да се радва, че някой правителствен чиновник обича България и да помогне му за по-ефективна пропаганда на позитивен образ на България в Южна Осетия, за да развива приятелски отношения между нас. Но това какво е? Но това е позиция на политици. Може би това е частен случай, защото политиката и принципите на Европейския съюз са това, което аз споменах. Свободно движение на хора и капитали и най-важното, не нарушаване на границите, решаване на всички конфликти по мирен път. Така че, това е нещо, което Европейския съюз не може да бъде сравнен с Сталиновата политика, според мен. Не. Навсякъде, които се прилагат дори в такава спорна зона, каквато е Косово и Сърбия, виждате как се работи и как постепенно конфликтите, поне в Европа, се изчистват. Така че, вие може би ги виждате малко по-емоционално, защото ги смесвате с събития от личен план. Докато аз питах, въпросът ми беше от това, че по принцип вие как виждате решението. Не може да има силово решение, вероятно не може да се осъществи. Трябва да се намери някакво политическо решение. И на мен това ми е интересно, как вие, осетинците, южноосетинците, виждате това политическо решение. Като решение на вътрешен проблем на Грузия и след това връзките между Грузия и Русия, Руската федерация. Казуса е, не случайно е създаден този конфликт в Осетия, според мен. Вие сам казахте, че сградата на КГБ не е била разрушена. Има ли някаква информация какви секретни операции са провели КГБ и специалните служби? Защото от военната история знаеме за много такива случаи, когато КГБ работи, създава активни мероприятия. Не очаквам да се знаят, просто запитвам дали се знае все още. Иначе тези събития и военните историци ще ги знаят след 50-100 години, когато се декласифицират инструментите, архивите. Това завърших. Това ми беше въпроса. Може би колегата Крумов има още няколко въпроси. Имам, втория въпрос чакам да си задам. Завърших. Значи, разлика между сталинска национална политика и национална политика на Европа, за съжаление, виждам в това, че Сталин убивал отделни хора, несъгласни с негова позиция, а Европейският съюз дава доброто и дава разрешение и дава политическа подкрепа да убиват цели народи и разрушава, за разлика от Сталин, бомбят и обстрелват от артилерия и разрушават цели градове и цели държави, които не им харесват. Може би това е пристрастно, защото Европейския съюз се намира на повече от 1000 километра от Южна Осетия и Грузия и не е имало през последните 30 години никакви войски
на НАТО или Европейския съюз в района на Грузия. Вие сам казахте, че ОССЕ са спомогнали за мирното, за умиротворяването на района, доколкото разбрах, доколкото може би бъркам. Така че, ако твърдиме такива крайни тези, те започват да приличат на бяла подготвителна пропаганда, рамкираща в слушателя формата на мислене. И кога откровенно говорите, когато благодарите на българската дипломация и на европейската дипломация, или когато обвинявате европейската дипломация в случая, при това положение казвате, че Европейски съюз работи против цели народи, това се явява като обвинение в геноцид. И защо искате Европейския съюз да реши вашия проблем между вас, между осетинците, грузинците и руснаците? Това ми е въпрос. Значи, когато аз говорих за добронамерена позиция на български дипломати и редица дипломати от някакви други чужди държави, аз имах предвид не цялата позиция на ОССЕ, защото цялата позиция на ОССЕ, както аз посочих, несмотря на тяхните заслуги в първият етап на работата на ОССЕ в зоната на конфликта, вече към края на предвоенно развитие се превърнала в необективна позиция. И на фона на този необективна позиция на целия ОССЕ по-добре беше виждана добронамерена позиция на български, английски и редица други дипломати. Обаче тези дипломати нямаше голямо влияние върху позицията на цялата ОССЕ. Защото, например, английски дипломат Райан Грист, офицер на английската кралска армия, излизал от Цхинвал на 7 август, около полден. Излизал в Тбилиси на своя служебен автомобил и виждаше голями колони грузински танкове и военна техника и идвал към ръководителя на мисия на ОССЕ в Грузия, за да вдигне тревога и да спря тази колона. Но те му попречиха. И скриха този факт и от Виена, и от държави на ОССЕ. И така грузинската бойна техника безпрепятствено идваха в Южна Осетия. Ръководител на мисия на ОССЕ в Грузия беше една финландска дипломатка Ерхи Хакала. Финландски дипломати като цяло заемали необективна позиция. Те оправдваха всеки действия на Грузия. Също скриваха в свои отчети, изпратени в Виена, многобройни нарушения от грузинска страна. И по този повод южно-осетинска частина на СКК изправи няколко протести. Сега относително позиция на Европейския съюз. Вие сте прави, че в Грузия и в Южна Осетия нямаше войска на Европейския съюз и войска на държави от Европейския съюз. Обаче дипломати от Европейския съюз цял предвоенен период подкрепваха агресивни действия на Грузия. Те пратиха свои дипломати, свои политици, депутати на
парламентска асамблея на НАТО, на парламентска асамблея на Съветът на Европа и в Грузия, и в Южна Осетия. И винаги подчертаваха своя приверженост към така наречена териториална целостност на Грузия, сякаш Южна Осетия по някакъв сепаратистски начин излезла от състава на суверенна, независима грузинска държава. Те напълно затвориха свои очи на цялата история на политика правовно или политика правосудно разделение между Южна Осетия и Грузия. Политика правово разединението между Южна Осетия и Грузия беше изцяло инициатива на грузинска страна. Южна Осетия не е взела нито един документ за излизане от състава на Грузия. Всички шагове беше необдумано предприяти от сама грузинска страна. Всички правовни възможности на нас дадоха грузинска страна, излизайки незаконно от състава на СССР. А всички наши решения от този период се основават върху закон о реда на решения на въпроси относително излизане на съюзни републики от СССР. Например, Грузия не допуснала специален референдум по независимостта на Грузия в Южна Осетия. Тя не е признала итоги на всесъюзен референдум, където Южна Осетия гласувала за запазването на СССР. Те проигнорираха предварително взето постановление на Южноосетинския съвет на народни депутати, че в случая за излизане Грузия от СССР, Южна Осетия запази съветски закони и се запази в състава на СССР. През април Грузия излеза от Съветския съюз и от април към декабрь, когато Съветският съюз се разпаднал след няколко месеци, тази няколко месеци Южна Осетия без Грузия беше в състава на СССР. Към този време Грузия и СССР вече беше различни държави и след разпадването на СССР Южна Осетия се озовава извън граници на какво би то не е било държава. Разбирам. И сега, значит, европейски политици и дипломати също знаеха това, но лъжиха, че не го признават тази исторически факти. Да, също и относително политика на изоляция на Южна Осетия. Всички европейски държави, европейски политици в личен разговор говорят, че Брюксел на тях забрани да издават визите на южноосетинците и абхази. Обаче представители на централното ръководство на Европейския съюз, които също посещават Южна Осетия и днес редовно посещават Южна Осетия, отричат фактът на забраната. Но тогава излиза въпросът. Защо министерствата на външни работи и консули на други европейски държави говорят, че те лично нямат нищо против Южна Осетия, но на тях им запрещават Брюксел да издава виза на жителите на Южна Осетия? Това изглежда като технически проблем и в момента не сме подготвени с документи. Вие можете ли да ни предоставите документи, номера на документи, които забраняват издаването на визи?
Според мен това е технически въпрос, който не сме подготвени да коментираме. Но ви обещавам, че аз ще положа усилия да извърша проверка и да ви дам детайлна информация. Също бих ви препоръчал да изучите конфликта на етническите българи на Балканския полуостров. Особено след 1870 година до 2020 година. Изконни територии, които са населени с българи, се намират сега в Гърция, в Сърбия, в новата държава Северна Македония, дори в Албания. И българите през 20 век опитаха през няколко войни с сила да решат този проблем. Но това не се получи. Единственото мирно решение дава сегашните принципи на Европейския съюз, когато тези територии остават в различни държавно-административни структури, но иначе като етническия ареал остават българи и така може да се запази за по-дълго време етноса, което говорите вие. И второ, последен въпрос. Според вас, ако осетинския народ беше отделил 30 години, 29 години да опита с мирни демократични средства, независимо от различните режими в Грузия след 1990 година, ако се бяхте опитали по мирен път, дали до сега, до 2020 година, щехте да извоювате независимост или пълна автономия чрез конституционни и демократични методи? Завърших. Ако сте разбрали въпросите ми, това са ми последните въпроси за тази вечер от мен. И аз идвам след това. Относително българска кауза в Европа и на Балкани. Разбира се, не съм посветен абсолютно във всички детали, обаче знам, че първоначално руска армия, заедно с български опълченци, където участваха и осетинците, освободи по голяма територия на България. И според Сан-Стефански мирни договор. Обаче след това голями европейски сили натиснаха на ослаблена и обещетена от война Русия и принудиха я и българи към другият Берлински договор, за съжаление. Това не е така, това е пропагандно клише, изработено от руския генерал в оставка генерал-майор Ростислав Фадеев през 1876 година, и по темата за руско-турската война ви предлагам да разговаряме друг път. Защото съм убеден, че голяма част от истинската информация все още при вас в Грузия и Осетия не се знае. Да. Предлагам ви само коментара за това, че проблемите на българите в Македония и Северна Гърция могат да се решат и специално да ми отговорите какво мислите. Дали ако бяхте отделили тези 29 години за по мирен път, независимо, че има етнос, който преобладава в Грузия, дали че по мирен път можеше да постигнете същия ефект и дали южно-осетинския народ, изцяло, извинявайте, осетинския народ щеше да има същото ниво на икономика, бит и перспектива за бъдеще. Значи, първоначално осетинската страна как раз взела този път на мирно решение в рамките на действащи закони. Аз няколко пъти се позовавал на различни закони от периода на СССР, когато конфликтът се започвал. Обаче грузинска страна взела курс към силовно решение. И цяло този време от 89-та година насам, от 89-та година до 2008 година
Грузия говорила с Южна Осетия само с позиция на сила. Докато, според вас, днес Европейският съюз на европейски народи предлага именно мирният диалог. Единственото изключение беше политика на късния Шеварднадзе от 1992 година към негова оставка. Но и тогава Южна Осетия беше в икономическа изоляция и нямаше възможност да установи икономически отношения нито с Грузия, нито с Русия, а само дребни, базарни, търговски отношения. Но все пак това беше път към мирно уреждане на конфликта. Но и той е носил половинчат характер и се водил не към дългогодишно, дългосрочно уреждане на конфликта, а към запазването на екстремална ситуация на територия на Южна Осетия, на ситуация на бедността, на нищета, за да активни хора напуснат региона. А първоначално, вие попитали ми как аз виждам пътят на решението на конфликта. Пътят на решението на конфликта трябва да лежи строго в рамките на законността, на уважение към закон. Закон е закон. Вие можете да обичате Съветски съюз, можете да не го обичате, но законът е, че автономии имаше право, законно право, самостоятелно да решават съдбата си, да се излизат от Съветския съюз заедно с съюзни републики или да останат в Съветския съюз. Сега обвиненията към Европейския съюз се базират не на пропаганда, а на реални фактове, както даряване на оръжие на Грузия, готвещата към война с нас, и политическа подкрепа, парична подкрепа на Грузия пред война. Европейския съюз няма армия. Европейския съюз няма армия и не разполага с оръжие. Европейския съюз е икономическа и политическа организация. Обаче европейски дипломати идваха в Грузия и изказваха подкрепа на Саакашвили, изказваха подкрепа на така наречена териториална целостност на Грузия, измислен термин, който в превод на нормален човешки живот значи, че Южна Осетия трябва да влиза в състава на Грузия. И представява Южна Осетия сякаш някакво сепаратистско образование. Игнорира юридически реалии на края на 90-те, 80-те. Ако ние имаме някакъв конфликт, някакъв процес, то ние трябва да гледаме в какви политически условия, в какви исторически условия тези събития имаше място. Ние трябваме да гледаме какви бяха закони. Кой наруши закон? Върнахме се пак в началната точка. Да, и аз мисля, че зациклихме тук в едни правни такива въпроси. Мисля, че вие сте съгласни, че главното е закон. Ние не можем да кажем така, че това, значи, на руски това звучи така.
Если что-то нельзя, но очень хочется, то можно. Ние трябваме да не гледаме на нещата с тази гледна точка. При нас има същата поговорка, че когато не можем това, което щем това, което можем. Да. Може би, защото вие отваряте много врати и ако без да съм запознат с детайли за казуса между Съветския съюз и Грузия, би възникнал въпроса. Вие през цялото време говорите, че имате връзки закона на Съветския съюз, а всъщност, когато Съветския съюз престава да съществува, вече вие искате да бъдете в Русия, която е съвсем друго държавно образование. И ако хипотетично сега ви кажат, добре, вие искате да бъдете един самостоятелен народ, самостоятелна държава, нещо, което е отречено в Европа, са отречени етнически чистите държави. И затова смятам, че трябва да по друг начин да почнете да мислите. И ако ви кажат, добре, съединете се заедно, Северна Осетия ще се махне ли от Русия, за да бъде едно цяло с Южна, която да бъде отделно от Грузия. И след това ще кажете, ама нямаме къде да продаваме нашите стоки. Винаги, когато някой иска да излезе от един съюз, от една голяма империя, образно казано, винаги след излизането следва икономическа криза. Това се е случило с всички държави преди 100 години, 150 на Балканския полуостров. Но това е друг разговор. Така, благодаря за всичко. Калин, моля да... Да, малко втория ми въпрос е малко по-такъв. Простете, една минута още. Южна Осетия не е етнически еднородна държава. В Южна Осетия живеят много грузинците, няколко хиляди грузинци. И според Конституция на Южна Осетия, грузински език има статус на официален език. Така че Южна Осетия не е етнически прочистявана еднородна държава. След конфликта, значит, повече от 100 осетински села беше унищожени и също и 9 грузински села. Но това е война, конфликтът е конфликт. От войната никой не ражда, от война само умират. Така че Южна Осетия не е еднородна държава и макар че почти 20 години ние имахме и войни, и конфликти с Грузия, обаче в Южна Осетия няма пропаганда на ненавистта към Грузия и грузинският народ. Се повтаря, в Южна Осетия на грузински език е статус на официален език. Вие можете да отворите Конституция на Южна Осетия и прочетете 9-та статия, мисля, че 9-та статия. Докато в Грузия нито за Южна Осетия, нито за осетинският език няма нито една дума, няма никакви права, макар че в Грузия живеят повече осетинците, отколкото в Южна Осетия живеят грузинците. Да, и също още едно. В Южна Осетия няма пропаганда на ненавистта към Грузия. Например, лично аз пред няколко дни озвучи преводът на осетински език от едно, значит, централно произведение на грузинска литература. Това е, значит, Витязь в тигровой шкуре. Най-главното произведение на грузинска литература. И го публикирах и в YouTube, и на моя страница в Facebook. Така че аз не знаех, че вие ще издигнете такво обвинение, че Европейският съюз не обича еднородни държави. Да. А сега ще разглеждаме вероятността на излизане на Северна Осетия от Русия. Не, това беше само шега. Това беше само шега, шутка. Ну, хорошо. Едно предложение ще ви отговоря и след това прейдем към следващия въпрос. Значи в Северна Осетия
руснаци създават всички условия за развитие на осетинците. И осетинския театър, и осетинските училищата, и университети, всичко, осетински детски списанието, вестници, всичко. А в Грузия обявиха почти официална политика на етническо прочистяването на осетинците. Изгореха 117 осетински села, изгониха 90 хиляди осетинци из Грузия. Разбира се, не трябваме да сравниваме руската политика към осетинците и грузинската политика. Следващия въпрос. От позицията на Европейския съюз, самите вие не знаете колко важно нещо за формирането на грузинската политическа гледна точка е присъствието на Южна Осетия в рамките на Република Грузия. Защото за да влезе в икономически или политически модерен съюз, Грузия трябва да няма конфликти с съседите си. Така че Южна Осетия в рамките на Грузия има по-голяма политическа сила и перспектива, отколкото ако беше самостоятелна държава. Това пак е малко леко шеговито. С това завърших, Кала, извинявай, че... Аз предлагам това да бъде последния въпрос, тъй като доста време вече вие говорите, а ние слушаме. Въпросът ми е такъв относно младите хора в Южна Осетия. Те какви перспективи имат, какви нагласи имат за бъдещето? И сега, понеже аз съм университетски преподавател, има ли университет в Южна Осетия? Къде учат студентите? В България има ли студенти? Това са ми въпросите. Благодаря. В Южна Осетия има държавен университет. Той има вече, нова сграда на университета беше отворена пред една или две години. Предишната сграда беше изгорена от грузинска армия през 8 година и студентите цяло този време учиха в приспособлени стаи на общежитие, на другите държавни институции. И за съжаление, разбира се, ниво на образованието беше не толкова високо, колко е должно. Сега, последните 1-2 години, вече университет има всички условия за студенти, за да учат с най-нови съвременни учебни технологии, с електронни борди, с цялото електронно оборудване, с всички учебни компютърни програми и така нататък. В нашия университет има факултети за журналистика, за юриспруденция, история, селско стопанство и икономика. Сега в перспективен план на общо развитие на Южна Осетия стои най-големи важни задачи възстановяването на жилищата на хората в цялата република. Не само пострадали от миналата война на 2008 години, но и от землетресения, от трусове на 1991 и 2009 години. Сега Южна Осетия преживява активно жилищно строителство. За съжаление, в този период на втория план отива задачата на възстановяването на икономиката. Задачата на възстановяването на икономиката с обективна страна лежи в посоката на уреждането на грузино-остинския конфликт, на отворенето на границите, на победата на здравния смисъл
и грижа за обществено благо трябва да влезе на по-високо ниво от лични националистически политически амбиции на грузинска страна, който твърди само за някаква териториална целостност, докато към правовое и политическо разделение между Южна Осетия и Грузия доведоха само политика на Грузия. Трябва да отбележи, че аз вече казах, че излизането от Грузия не беше наша инициатива. Всичко това е резултат на действията само на грузинска страна. Сега Южна Осетия развива отношенията с южни републики на Русия. Вече достигнати споразумения за експорт на различни видове на минерални води, друга селскостопанска продукция на Русия. И също се правят опити за изграждането на селскостопанства и промишлена инфраструктура. Също и развитие на туристическа инфраструктура и след това вече развитието на туризма как такова. Така че ще гледаме. Но не само в Южноосетинския университет наши млади хора получават образованието, но и те десетки студенти се направяват в различни университети и институти в Русия, в Москва, Санкт-Петербург и други градове, в най-голями, най-известни руски университети. Според лимити, но и трябват да сдават през изпитателни изпити, през вступителни изпити. Да. За да избегне различни евентуални нарушения и злоупотреби. Да. А в България няма студенти? Не, за съжаление няма студенти. В Европейския съюз също, предполагам. В други държави на Европейския съюз по своя инициатива се учат няколко редица студенти, но те са направлени не според държавна програма, а по своя инициатива на свои лични пари. Да. Например, в Берлин се учат, в Париж, в Италия. Това каквото аз зная. Да, но разбира се, има повече.